Вчера пуснах неретини в един аквариум, 10 броя, и направих видео. Днес, след едно денонощие, резултатът е поразителен. Вижте го. Неретина в действие. Вижте как е листото. Целият анубиас е покрит с кафеви водорасли. Пуснах 10 неретини, да видим дали ще го изчистят и за колко време. За няма и едно денонощие как изглежда анубиас. Неретините са лъснали повечето листа. Останали са само две, в които има алги. Най-доброто решение за всеки аквариум е го е намерила природата. Охлюви неретина. Страхотно допълнение към всеки аквариум. Имаме налични, заповядайте.